И тази година навръх най-светлия християнски празник Рождество Христово, ДПС организира възпоменателен митинг в община Кирково, посветен на възродителния процес. Припомняме ви, че край село Могилене етническата партия построи мемориален комплекс, наречен Тюркян чешма. На мястото, където Тюркян, дете на година и половина, загива през 1984 година по време на възродителния процес. Все още фактите около нейната смърт не са изяснени. Въпреки всичко, ДПС втълпява на електората си, че виновник за смъртта на детето е българската държава. И този път на митинга присъстваше част от върхушката на етническата партия. За ДПС това е много подходящ момент, използвайки смъртта на едно дете да всяват страх сред турското население и по този начин да ги манипулира. Изключването на ДПС от властта ще застраши мира в България, защото новата власт иска да повтори възродителния процес, се каза от трибуната. Все още има сили в тази страна, които искат да върнат колелото назад. Има все още лица, които съжаляват за онзи омразен възродителен процес, които се опитват да го реабилитират по един или друг начин. Не след дълго митинга се превърна в сцена за политически нападки и обиди. Видимо подпиналият Айруш Ходжа призна от трибуната, че всъщност ДПС не могат да преглътнат факта, че България се е освободила от вековното османско иго. Няма да говорим за 1984 година, защото се чувстваме свободни 1989 година. 5 години ни се губят. Тук, не община Кирково, това е наш район. Тук в този район се губят 5 години. От другата страна се губят 15 години. Ако проследим историята, 100 години не се губят. Депутатите от етническата партия не се посвениха и удариха по болното място на хората от Родопите липсата на тютюневи премии. Бе казано, че макар ДПС да не е във властта, то все още командва. Нещо повече, български депутати не се посвениха да говорят на турски. Bulgaristan siyasetin meydanında insan hakların genişletilmesi değil. За пореден път ДПС върхушката превърна възпоменателен митинг в място за нападки и обиди. За целта дори беше поканена и турска телевизия. И докато хората идват на тези митинги, за да почитат скъпи жертви, то целта на етническите лидери е да агитират и фанатизират електората си.